Добро утро на всички! С мен Валентин. Време е за нашата карта за деня. Да видим каква е енергията на Таро към нас през днешния ден. Какво ни предупреждават висшите сили и за какво да се оглеждаме през този ден. Така, справедливост. През днешния ден по всяка вероятност много от вас ще получат компенсация за нещо, което е несправедливо в техния живот. Справедливостта също така изисква от нас да внесем баланс, така че днешния ден е добър за това да изравним везните на Вселената в някоя ситуация. Също така по справедливост това, което се казва, е, че има шанс за сключване на изгодни сделки и добри договорки. Така че оглеждайте се през днешния ден, защото днешния ден може да бъде много подходящ за това да си изчистите сметките в много отношения или да започнете нови договори и нещо ново във вашия живот. Благодаря за вниманието и ще се видим отново.